Здравейте, дръзки! Ако виждате този клип, най-вероятно алгоритъмът на YouTube тотално се е побъркал и се чуди какво да ви пуска, а вие се чудите какво да правите по никое време и кого гледате. Аз съм Дарина Димитрова, живея във Варна и това е първото ми видео, в което ще се представя аз и за какво става въпрос. Ако не сте умрели до скука до момента, поздравления! Причината да създам този канал е, че в днешно време много хора не признават, когато им е тежко. Живота вече е само в вижте ме, аз съм велик в Instagram, в Facebook, в YouTube, в където ви хруни всяка една социална мрежа и наживо. Хората това, което правят, е да се бият в гърдите и да се опитват да спечелят одобрението на другите. Карам последния Мерцедес, карам последнието БМВ, имам висока заплата, виж дъщеря ми какво постигна, виж сина ми е велик, братовчетка ми завърши Оксфорд или така нататък. Всеки е в едно състезание да се покаже колко е по-най от другите. И в това състезание, ако нямаш някой, който да те подкрепя, когато си зле, нещата се случват много кофти, тъй като ние смятаме, че е нещо нормално всички да успяват около нас. И когато поради някаква причина някой се срещне с житейски пад и няма кой да го изкаря от тази дупка, и той не може просто да признае аз съм зле, защото всички се състезават с него, нещата стават много кофти. Последните няколко месеца аз бях в подобна ситуация. И причината да правя този канал е да се създаде една група от хора, които разбират, че дори когато си зле, това е нещо нормално и просто го приемат. В смисъл, не го приемат да се примиряват, а го приемат като окей, дойде този момент от живота, в момента съм зле, трябва да изплувам, какво мога да направя? Тази приемственост на ситуацията дава една друга сила, особено когато, защото не всеки има някой, който да го подкрепи. Няма да ви оттекчавам повече с тези идеи. Разбрахте за какво става канала. И в първото си видео, освен че стигаме до там, идеята е аз да се опитам да изградя себе си и с вас да споделям всички трудни моменти, всички хубави неща, нещата, които са сработили за мен, които не са сработили за мен, които съм пробвала, хората, на които се възхищавам и какво правят те, но в ежедневието си. Накратко, да живеете с мен и да давам всяка седмица долу-горе отчет какво се е случило, какво е сработило, какво не е сработило. За да има крайна дестинация тази поредица видеа, съм си дала срок от 1 година, за която трябва да завърша няколко доста, за мен поне, трудни начинания. И с качеството, с което желая. И да се държа отговорна докъде се стигам и докъде не. Хората винаги са ми казвали, че съм човек с потенциал. Уви, поради външни фактори, липса на дисциплина, на постоянство и други неща. И естествено, както повечето от вас най-вероятно, отлагане за последния момент, са ми се натрупали много задачки, като, например, аз не успях да завърша университет. До край семестриално приключих. Имам някаква основа за дипломна работа и идея, но нямам взети изпити и съответно не мога да завърша. И това нещо ми тежи последните вече 2 години. Като и в същото време не съм предприела действия да го реша, защото в главата ми това е било нещо странно. И сега половината от вас се смеят, завърши университет, какво толкова, каква е драмата, защо да е страшно, просто седни и го направи и така нататък. Да, прави сте, обаче не за всеки е толкова лесно в различни моменти. И това е причината да правя това видео. Днес е 7 юли, първата седмица на предизвикателството, което съм си поставила от 1 юли 2024 година и крайната
дата, в която трябва да съм изпълнила всички желания и начинания 1 юли 2025 година, което изглежда толкова далеч, но е толкова близо. Трябва и да съм изградила във Варна общност на шах, като аз съм се занимавала с шах доста дълго време, но нещата, които се случват във Варна във връзка с шаха е, че всичко е разпокъсано и долу-горе почти всеки се кара с почти всеки. Много трудно ще се намери двама души да си сътрудничат или да се изгради една хубава среда и за любителите, не само за децата, трениращи активно. И една от целите ми до тогава е да изградя място, за което малки и големи могат да идват и да се наслаждават на вековната игра, да тренират и да се изгради един хубав треньорски и не само треньорски, а цялостен екип от специалисти и хора, които да поддържат това място. Не просто един човек, който да тренира деца или да си държи клуба и да не допуска толкова любители, желаящи. Една, може би, мечта от миналото, защото преди време, преди 50 години или повече е имало такова място. Съответно, другото го споменах, да завърша университет. Следващото нещо, което смятам да наблегна, тъй като съм забелязала, че ми се отдават организационни неща до някаква степен и имам интерес към технологии, съм си набелязала една или две организации или други сайтове, по-скоро спортни клубове, тем подобни, на които имам някаква представа как искам да организирам и маркетинговата част, и сайта, и евентуално да ги разпитам, защото за едната организация знам, че има дупки, които могат да се оправят с правилна комуникация на нивата. Да се опитам да бъда този специалист, който ще покрие тези ниши за съответните хора. И последно, което също не е никак малко начинание, тъй като от повече от година и половина-две, преди повече от година и половина-две, изкарах тези встъпителни лаб курсове към една IT фирма, която се казва Stripes. И самата фирма следи от година и половина, може би повече, организират редовно събития, свързани с фокус върху хората, фокус върху спорта, култура и поне медийно са показали, че имат една доста добро отношение и общност към хората в тях, в Stripes. И последната ми цел е да покрия да ме назначат на някаква позиция в съответната компания, но още не съм решила дали искам да е повече технологично насочено или повече HR насочено. Долу-горе това обобщава целите, причината. Ако не сте заспали до момента, скоро може и да си лягате, не знам. Давам другия... Да, ще прощавате първо видео. Долу-горе имам шаблон, но обобщението за тази седмица е, че главно последните няколко дни време ми отне нанасене, тъй като от 1 юли съм в нова квартира. Съответно всичките хамологии мога да ви дам съвет, когато решите да се изнасяте. Това е съвет, който всички знаят, но все пак. Когато решите да се изнасяте, наблюдавайте цените на пазара по-дълго време от няколко седмици, защото много често може да попаднете на твърде скъпа или нереалистично скъпа обява. В случая, поради множество неща, ние сме с квартирантката ми на не много ефтина квартира, но случихме
да намерим така поддържано място с добри контакти, добър майстор и добър хазяин да чукне на дърво. Друго нещо, което във връзка с жилищата прочетах онлайн, ако минавате през агенция, тези неща най-вероятно ще се оправят документално, но много хора, които дават на своя глава без агенция имот, не съставят приемо-продавателен протокол на мебелите, които са в съответния имот, което в бъдеще може да създаде скандали, било то, че хазяина иска да запази вещи, които са на живущите, на наемателите, или наемателите казват: нямаме приемно-предавателен протокол, тези неща ги няма, искаме да си ги вземем. Сега, малко трудно ще се случат нещата. Кой от коя страна ще извика сила и помощ, не се знае. Но това е един хубав документ, който много пъти е пренебрегван. Друго нещо, което се случи тази седмица, е, че завърших един от курсовете на Finance Academy, които са изключително добра платформа. 2 палеца, ако можеш тя да дам още 2, не мога към момента, която е изключително практически насочена. И си подготвих първата тренировка по шах, която очаквам с нетърпение утре. Това дълго обобщава тази седмица. Надявам се, не ви е било твърде хаотично и твърде скучно. Планирам да правя тези видеа всяка седмица, в неделя. И вече най-вероятно ще бъдат качвани неделя, понеделник, вторник. Ще разберем. Това е от мен за първото импровизирано, не много импровизирано видео. Фокуса е ясен, надявам се да са ви полезни. Ще се радвам, ако успеем да изградим една общност на хора, които искат да се развиват, но си помагат и приемат факта, че за да се развият трябва да минат през трудни неща. Това е от мен. Ще се видим другата седмица. Бъдете дръзки!